Добро утро, хора! Здравейте и добре дошли в днешния влог. Днешния влог го стартираме с супер настроение, защото съм изкъпан и наяден. Изпиеме сокче и ми е мега добре. Истинско сокче. От истински плодове, разредено с малко водичка, топ. Някакво се обърка. Часът, драги дами и господа, е 7 без 15. И аз съм вече буден и готов да покоря скапания ден и да направя 2026 година моя малка кучка. Знаете, това е мотото. Това е нещо, към което се стремим тази година. И аз що съм буден? Аз по принцип много мразя да ставам рано. Наистина е нещо, с което през годините много съм се борил. И ми е било супер трудно. И колкото и да не искам да си го призная, може би е част от проблема. Може би е част от проблема това, че мен ми се спи до по-късно, искам да стана към 11, примерно, 10-11, когато е възможно. Естествено. И тогава да ми почне деня, тогава да хапна, да такова, да правя да струвам. И виждам докъде съм с подобно нещо, така че сега ще... той се смързал. Той някакво скрива душата, като ме мързи да стана. Така че сега ще пробваме нещо ново. Реално днес съм станал 5:30. Навих се аларма, всичко, станах. Не беше най-лесното нещо. По принцип можеше много да се прецакам, защото бия алармата, станах, видях колко е часа, спрях алармата, отвих се и легнах пак назад. При което си затворих очите и точно 2 секунди по-късно бях не. Буквално просто си казах най-трудното не, което съм си казвал някога. При което след това всичко тръгна на автопилот. Станах, взех си хавлията, събрах коса, влязох в банята. И това беше мега доброто решение. Успях да се изкъпя, успях да си измия зъбите, лицето, трето, пето. Направих си да хапна. И сега имам много свободно време. След на компютъра да направя един тъмнел, защото имам да правя един тъмнел. И след това предполагам ще стане малко по-светло. И ще изляза. Ще изляза с разход. Да направя малко крачки. И така, и след това ще правим всичките неща, които днескашния ден ще ни даде да направим. Това е. Хващаме го и го унищожаваме. А вие харесайте това видео, абонирайте за канала с камбанката, последете на социалните мрежи, линк към които имат долу в описанието. Навънка е студенко. Минус 4 градуса е. Но е приятно. Няма вятър, да чукам на дърво. За сега. Както и как се разхода. Ще се навъртим малко крачки. Трябва да правим по 10 000 крачки на ден. Така че сега ще се опитаме да тръгнем в тази посока. Улиците са празни. И се сетих, че мога да... Понеже така не искам да се разхождам. Иначе ще изляза и така нататък. Го съчетая с нещо, защото трябва да мина през бюрото по труда. Защото трябва да се отписвам. Се бях записал и за да си спестя едно разхождане, сега трябва да се отпиша. Тъй сега ще отидем на там, след което да имаш желание за много работа от вкъщи, да нямаш работа от вкъщи, в същия момент и да нямаш и работа като 9 to 5 shit, който ще дойде. В смисъл, на 5 съм на интервю за работа. Ще почна 9 to 5 за сега, защото сметките и найма си върват, нямам желание да се прибирам в Русе на този етап. Знам, че ще ми е по-лесно, ама нямам желание и в принцип по принцип мисля да го говоря в друго видео. Точно защо, какво, как, за да мога да фокусирам пак върху цялото нещо и каква ми е идеята за това. И така че с цел да остана в София, трябва да завърши някакви неща, но това, което ще си търся, като работа, със сигурност идеята ми е
звучи тъпо, нали, защото ще ми е main source of income, ще ми е основното нещо, което носи пари, ама ще ми е в толкова второстепенно, че не е истина. В смисъл, идеята е YouTube в момента. Нали, мен ме устройва и примерно да ми кажат, момче, ще бачкаш 3 дена по 10 часа и един ден по 6 часа. Окей, това означава, че и примерно да кажем, почвам в 8 сутринта, което е някакво супер average, нали, смисъл, нормалното. Означава, че или дори 9, да кажем 9. Когато съм 10 часа, ще бачкам до 7 вечерта. Следователно аз примерно след 7 часа, нали, ще съм свободен и ще мога да направя контент и преди 9 сутринта също, защото пак нали, идеята ми е да почна да ставам по-рано. Тоест в един диапазон, в който аз почна да ставам примерно 6. Да ме кажа, имам 2 часа рано сутринта да свърша много от нещата, които искам да свърша. След които имам колкото часове на практика искам вечерта след 7. За да отида да тренирам, да изляза с някого, да правя каквото искам. Нали? Защото като се бях нещо, нали, от 10 до 10 и обясли някакво направя. Нали, са такъв фитнеса бачка до 11. Трябва обаче, нали, искам да се прибера вкъщи, да хапна, се оправя. Преди това то пък, нали, сили и воля, дедов. Така или иначе. Фокус е много ключово нещо, бе, мамкам. В момента фокуса ми е, нали, да успея с това нещо, да успея с YouTube, да успея с 365 видеа. Преди това фокуса ми малко или много беше различен явно. Въпреки, че винаги съм искал да правя YouTube. Нали, ми харесва да правя YouTube. И смятам, че имам, колкото и егоистично да проуча, смятам, че имам потенциал да правя YouTube. Но, нали, времето ще покаже естествено. Това как се е заледил там не е истина. Почкайте с шапката ми, между другото. Не знам, някой сте ме виждали с шапка. Виждали, те първа има да ме гледат. Мамка ма, трябва да ида на планина. И е скити планината, бе, брат. Това е брутално. Той и като цял парк изглежда много найс. Празен, си едно зомби апокалипсис, само. Да, но планината си е планина. Това ще бъде много брутален влог по принцип. Планината. Шопа да не. Каза той, дето ще трябва да бачка, да става супер рано, да прави да струя. Тъй, малко са приебах, защото не работи. Според Google работеше и това си викам, окей, ще тръгна. Ама не работи. Ако някой си има кънки вкъщи, в Южния парк, паша там как са водите местенци, там да се позаваля. Не изглежда брутално. Home sweet home. Пребрахме се. И сега ще ви покажа нещо, което... Аз по принцип не нося много често шапки, но като нося, винаги се случва. И това е, че после косата ми е тип бръкна в контакта. Добре, сега не е толкова зле, ама не е и добре. Това да ставаш рано е нещо много странно. Защото часа е вече 12, аз съм свършил някаква част от нещата, които иска да свърша. И в момента тук си седа от един час. Говорих си малко по телефон с Криската, се прикаяхме. Нека да нямам какво да правя още, но някакси ми е странно, ако отида, свърша и това и в един момент, че стане 3 и аз наистина нямам, ама абсолютно нищо повече за правене. И ще има да се чудя. Ще има да се чудя. Няма да лъжа, че и леко ми е сънливо. Едно такова. Дреме ми се. Ако трябва бъде честно. Обаче няма да си лягам. Защото като започнам тук се познавам и знам, че ако примерно сега легна дори на дивана, ще задремя, ще се събудя примерно към 4, ще продължа нещата и няма ми се спи до 4 след 4 сутринта. И всичко ще отиде по дяволите. Така че да, странно ми е, но това ми е ежедневието в момента, това ми е живота. Това е част от нещата, които ще ви показвам. Няма всяко видео естествено да е екшън, няма човек, който да има чак толкова динамично ежедневие, няма всичко да всеки път да се случва някакъв екшън. Ако има такъв човек, да ми обясни как го прави, да я знам. То звучи много тъпо да кажа, сега ще си поседа още малко, но да, ще си покибича още малко и ще продължавам нататък. The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care. Cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around.
Той да сменям вътре, вънка. Си работа. Жегичка мамка му. Си чердосах ми първото пазаруване за 2026 и толкова се бъгнах, че не е истина, защото нали, слагам се нещата, едната почва маркира, отивам да си плащам, някакво само 27 и нещо. Викам смисъл, защото аз знам, че примерно 3 от нещата, които съм взел, правят 30 лева общо. Нали, долу-горе всяко по 10. И някакво седим 10 секунди и тя мълчи, и аз мълча и съм някакво, и тя евро. Викам, да бе, чакай. Пък аз имах останали 100 лева български, че ги дадох тях и обзето положението беше, дадох 100 лева, върнаха ми 20. Върнаха 20 евро, тече. Всичко е точно. Между другото, не знам, най-вероятно сте виждали, но левчето, за еврото. Нали, изглежда найс. Между другото, смисъл, имаме си, нали, облицовани с нашите хора. Някой има ли представа, защото аз не съм занимавал, това на коя от държавите, които имат право да си си печатат, да си... То не е коване, да правят монети. Забравих как се казваше самата дейност. Да правят евромонети, има то лик. Не мисля, че може и гръцките да е. Иначе това си е... Хартиените си хартиени, но толкова са бъгнах, брато. Това ранното ставане е по-тегаво да свикнеш, отколкото си мислех. Защото в момента ми е супер изморено и ми е така от няколко часа насам. На 2-3 пъти ми мина през главата. Добре, за 20 минути ако дремна, няма ли да стане? Но реших да не го правя. Може си легна тази вечер в 8. Нали, сета. Но да, и... ще бъде тегаво явно, но ще се справим, предполагам. Или ще фейл на мизерно, нали, то. Във влоговете ще се види. Но поне това е интересно, че въпроса, нали. И аз да видя за себе си и да ви покажа. Дали ще успея да свикна да ставам към 6, защото това е часа, който съм си избрал да ставам. 6:30. Нали, някакъв такъв диапазон. И да видим. Нали, днес за първи път така го направихме. Ясно ми беше, че ще е тегаво, но не очаквах да ми е толкова тегаво. Да. Като цяло, това ще бъде този влог. Надявам се, това ви е харесал. Ако така не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала с камбанката и да поставите в социалните мрежи линк, към които има долу в описанието. Както винаги, аз бях Слави, за следващия път и чао!